голямо движение. Това пролетя особено през второто полувреме, тъй като през тази част на играта превъзходството беше много очевидно. Противника само на няколко пъти успя да премине централната част на терена. Какво ни липсваше? Липсваше ни, може би, именно точно стрелбата в противниковата врата от различните разстояния и от различните позиции. Нашите момчета се стараяха с многоходови комбинации да изреждат партньорите си в чиста стрелкова позиция. Мога да кажа, че на няколко пъти почти успяха, но точно когато в момента на завършващата фаза, ви казах и преди малко, топката или подскачаше на някъде, или не беше насочена точно, и така се пропиляха няколко положения. Аз